вечеря с Ники Кънчев, ръкавиците на братя Пулеви или пък специалният екип на Христо Стоичков. Това са само част от артикулите, които тази вечер приятелите от Lions Club ще закупят, за да помогнат за поредната благотворителна кауза. Да влизаме! Водещ на 10-та юбилейна вечера на Lions Club е Ники Кънчев. Доста често те виждаме да се включваш в такива благотворителни инициативи. Днес каква е задачата? Днес задачата е, както винаги около Коледа, да съберем повече пари за каузите, които изповядват членовете на Lions Club София Витоша. Искам да ги поздравя с тази 10 годишнина, този 10-ти рожден ден техен. И от тяхно име да така направи един своеобразен отчет. За тези 10 години те са събрали над 1 милион лева. Това е страхотно постижение от хора, които са доброволци, хора, които работят по принцип други неща, които имат други професии, които са туристически агенти или се занимават с бижута или с други неща. Днес тези жени, малко преди вие да дойдете, носиха кашоните, правиха декорацията на масите, слагаха бисквитките. Тоест, те хора имат големи сърца и се занимават наистина с всичко това. Ще имаме естествено и другата страна, която ще се изкаже. Реципиентите ще бъде доцент Аргирова от Пирогов, от клиниката по изгаряния, която ще получи част от средствата, доколкото знам. Така че ще имаме търг голям, господин Марковски ще го води, ще имаме томбола, ще имаме някои от най-добрите изпълнители, Миро ще бъде тук, ще пее. Много интересни, Вало Димов. Но, подготвили сме се да стане на много готина вечер. Забелязва се наистина, че всичко тук е подготвено с отношение. Господин Марковски ни издаде, че дори теб ще разиграе на търг и някой ще вечеря с теб благотворително. Все пак за теб какво представлява интерес тази вечер в аукциона? Хареса ли си нещо? Ами аз се огледах картините, някои картини, като картината на Светлин Русев ми привлече вниманието. Също така има един много интересен ваучер от Арте Хотел в Велинград, където бих искал да отида. Има много хубави неща. Има спортни артикули, аз съм голям фен на спорта. Така че фанелката на Йордан Йовчев бих надавал или примерно на Ивет Лалова. Това са велики наши спортисти, които ние трябва да подкрепяме и които всъщност ни подкрепят нас. Това е един много готин, елегантен начин да се съберат пари. Така да си отвориш сърцето, да си вземеш нещо, да го отнесеш къщи в офиса, да сложиш тая картина, която да ти напомня, че нали, и ти си бил част от едно добро дело. Тези жени наистина го правят методично. Ние имахме пролетно-летен бал, на който те събраха над 100 000 лева, 97 000 лева от една такава подобна вечеря. Чудесно, наистина звучи страхотно. Стискаме палци днес да се надминат тези средства. Супер, успехи на вас! Славка Занева е една от най-активните жени в Lions Club. Разкажете как започна всичко, как се включихте, кога дойде идеята? Преди 10 години. Точно, аз съм от основателите на клуба и съм паст президент. Идеята дойде пак от приятели, които ме поканиха.
Започнахме заедно този клуб, Ланс клуб София Витоша, държа да се отбележи, защото от цялото Ланс движение мога да кажа, че ние сигурно сме, нали, нескромно звучи, но след 10 години мога да го кажа, най-активният и симпатичен Ланс клуб. Супер! Тази година за какво ще отидат средствата събрани на аукциона? Каква е каузата? Вие като гости на нашата вечер ще разберете колко много добри неща сме направили. Но специално от пролета и средствата от тази, да речеме, М годишни на М коледно парти, средствата събрани ще отидат за изграждането на Lions детски център Лъвски сърца, за рехабилитация като дневен център за деца, които имат проблеми, примерно синдромна, дауна, церебрална, тъй като техните родители трябва да водят и те техния живот. И в този център те ще имат възможност да остават децата на доверени хора и да бъдат и социално активни, освен да се грижат само за дечицата. Наистина, както винаги, сте подбрали много актуална кауза. Пожелавам успех и да насъберете възможно най-много средства. Убедена съм в това, имайки предвид, че тази година нивото пак се вдига все повече и повече. Професионалният водещ Игор Марковски смятам, че ще се справи с търга. А Ники Кънчев е неотразим. Благодаря, споменавам тези имена не случайно. Както и на Миро, както и на Марги Хранова, и на звездите на българската оперета. Всички тези хора идват, за да ни подкрепят доброволно. Горещо им благодаря. Това наистина е прекрасно. Хубава вечер и успех. Много помагачи имаме. Дай Боже, нашето мото до всяко добро същество, ако застане още едно и предай нататъка, нали, и чрез вашата телевизия, да предадем като послание към всички. Прекрасни празници и на вас. Много благодаря подобно. Госпожа Ненчева е дългогодишен член на Lions Club. Днес 10 години, каква е равносметката, коя е каузата, която на вас най-много ви докосна? Ами, каузата, която най-много ме докосна, е днешната ни кауза, защото това е кауза за осъществяване на един детски Lions център, в който родители, които са родители на деца с увреждания, деца с проблеми, могат да ги оставят за дневна грижа при нас. И това е нещо, за което аз се боря най-активно и най-усилено, откакто съм член на Lions Club. Смятам, че трябва да има такъв център. Всички знаем, че държавата няма да го направи, затова Lions Club Витоша ще го направи. Днес е страхотен ден за мен, защото правим 10 години. Аз от 12 години съм в движението, но от 10 години съм член на този клуб, който е изграден от моите приятелки, които обожавам. И наистина, днес ни е страхотен празник. То се усеща и в атмосферата тук. За следващите 10 години какво сте планували? Много такива центрове. Дано да успеем да направим първия, да покажем, че това е постижима цел, защото наистина там работата е изключително много. Не е само в събирането на средства. Организацията ще ни коства много повече. Самото изграждане ще ни коства много повече, отколкото събирането на средства. Защото, както виждате, тук сме обградени от приятели, хора съмишленици, които ще ни дадат пари, както и ние ще съберем. И не ме притесняват средства, притесняваме стиковането, за да стане възможно най-добро за децата, защото тези деца нямат нужда толкова от пари, колкото от внимание и грижа. Един такъв родител няма нито една секунда спокойствие. Той е 24/7 посветен на едно такова дете. И затова смятам, че това е най-добрата кауза, която можехме да изберем за нас. Успех на каузата ви пожелавам и наистина много осъществими още такива хубави дела. Хубава вечер! Благодаря ви, ами дай Боже! Андрей, добър вечер. За първи път ли се включваш в събитие на Lions Club? Ами, често казвам да. Да. С какво те спечелиха дамите, каузата им? Просто има хора, които се занимават с събитието, които считам за близки. Вярвам им и заради тях съм тук. Ти наистина участваш в много благотворителни акции. Развива ли се добре според тебе този тип помагане в България? Има ли вече българи на културата да го прави? Ами, вижте, често казано, аз доскоро смятах, че по принцип благотворителността е нещо, което трябва да остане за теб и не е нещо, което трябва да се афишира. И до голяма степен и сега мисля така, но някои събития наистина ни помагат да се възпитаваме като общество и са полезни. Това е такова. Lions Club днес прави 10 години. Какво ще им пожелаеш? О, не знам. Това, което те си пожелават, това им пожелавам и аз.
Супер, хубава вечер, благодаря ти. Марги Хранова също подкрепя Lions Club. С какво ви спечелиха дамите? Ами най-напред ме спечелиха, след като ме поканиха с каузата, която всъщност в тази, за тази кауза, тази вечер сме се събрали, да се съберат пари за дечица. И от тази гледна точка с техните каузи ме спечелиха. Това, което са правили и през годините. И съм щастлива, че точно на 10-я юбилей съм тук и ме поканиха. Благодаря им. Чудесно! Тази вечер предполагам, че ще ни изпеете нещо. Да, разбира се, естествено ще ви изпея. Няма как на рождения ден да не поздравя гостите на този рожден ден, след като съм тук. Благодаря и накрая да им пожелаете нещо за 10-я юбилей. И преди всичко здраве, много сили да продължават в същия дух и все така да се отдават на такива благородни каузи. Пожелаваме го от сърце. Много ви благодаря. Хубава вечер на събитието. С Гери Дончева сме на сантиметри от аукциона на Lions Club. Надникна ли вече? Хареса ли си нещо? Всичко е страхотно. Мой фаворит е шоколада. Имам такъв вкъщи. Почти ми е на свършване. Но и другите предмети са страхотни. Винаги на това събитие има различни награди. Всяка година са от различно естество. Къде вино, къде книги, къде произведения на изкуството. Безценни бижута по една единична бройка. Дизайнерски неща. И много се радвам, че отново имам възможността да съм част от това събитие. Кога беше първата ти среща с дамите от Lions Club? Те днес празнуват 10 годишен юбилей. Дамите от Lions Club Витоша София и изобщо всички хора, които членуват в това общество, са ми много близки на сърцето, защото може би преди 4 години, дори 5, те ме поканиха да им съдействам като тяхна водеща и от тогава насам, заедно с Владо Димов, предимно с него си партнираме като водещи, а в случая тази вечер ще партнираме и по друг начин, ще подкрепяме и основните водещи, които за тази вечер са различни, не сме аз и Владо, за да може все пак да има някакво разнообразие. Ще се включим предимно в търга, където ще имат водещите по-голяма нужда от подкрепа. Тогава и най-силната част, разбира се, тук сме на благотворително мероприятие, трябва да се съберат повече средства. И така. Сигурна съм, че освен много полезна работа, ще бъде и много интересно. Успех на събитието! Благодаря, благодаря, успехи на вас! Една от най-отговорните задачи по време на всяка една благотворителна вечер е аукционът. Тази вечер той е в ръцете на Игор Марковски. Какво ще предложите на гостите и да кажем още веднъж каква е целта тази вечер на събитието, за какво събирате средства? Няма да кажа това. Няма да ви кажа, ще ви обясня защо. Никога аукционът не е в моите ръце, да знаете. Аукционът е в ръцете на хората, които седят в тази зала. В момента е празна, както виждате. Но след около половин час ще бъде пълна, надявам се. И тези, които искат да участват в нашия благотворителен търг, те ще вдигнат своето картонче и ще кажат, по този начин заявяват наддаването. Дай Боже да съберем повече пари. Защо няма обаче да ви кажа за какво събираме пари? Защото не трябва мен да ме питат. Моята задача е друга. Моята задача е да събера парите. А не да ги взема физически да си ги сложа в джоба, защото то е ясно къде отиват. Благотворителните търгове по принцип са създадени точно с такава цел. Да развържеш кесията, да дадеш някой лев, но го да направиш добро, за да го направиш за доброто на децата. Водя търгове от име няма 30-ти години, да ви кажа честно, когато не сте била родена. Беше в началото много интересно, защото там се надпреварваха различни личности да покажат колко са силни. Това време отмина. Сега никой не се надпреварва с другия да даде повече пари, но дават повече пари не за да докажат нещо пред другите, а за да докажат пред себе си. Това е може би най-важното послание. За всичко останало трябва да питате хората. Между другото да кажа, че ще има изключително интересни неща, които вие се надявам, че ще снимате, като спортни екипи, Христо Стоичков е дарил пълен спортен екип с автограф, разбира се, ще има спортен екип от Григор Димитров, ще са такива хубави неща. Даже искам да ви кажа, че тази вечер ще разиграя на търк и Ники Кънчев. Това е съвсем сериозно. Физическия Ники Кънчев? Абсолютно физическия. Това е, между другото, една стара инициатива, която започва Рокфелер преди много години в Съединените американски щати. И когато се говори за благотворителност, не всеки може да се докосне
до личността Ники Кънчев. Може да го слуша по радиото, да го види на телевизора. Вика, това го знам. В България общо дето е така, всеки втори е братовчет на най-известните личности. Или поне някой е там докоснат до него. В случая ще има една вечеря с Ники Кънчев, която, разбира се, изцяло ще бъде поета от него. И представете ли си, вие да отидете на вечеря с Ники Кънчев и предварително вече сигурно ще бъдете много удовлетворени, защото ще бъдете само вие. И затова ще се надава. Та аз иска да кажа, че Рокфелер на времето това го прави в Съединените американски щати. Дава на един обикновен човек да вечеря с него. След това звездите, особено от Холивуд, много пъти е имало такива събития, в които Робърт Де Ниро вечеря с някакви абсолютно непознати хора, което е хубаво. Наистина би било много интересно Ники Кънчев да ни зададе въпрос за 100 000 лева на самостоятелна вечеря. Аз пожелавам тази вечер да съберете много повече средства, защото ще отидат за хубава кауза със сигурност. Точно така, дано. Госпожа Елена Кристиано, също е специален гост на благотворителната вечеря на Lions Club Витоша. А от кога наблюдавате дейността на клуба и с какво ви спечелиха всички дами, които усилено работят за тези благотворителни каузи? Здравейте! Този клуб е свързан с личностите, които присъстват в него. Познавам дамите, които са изключително активни в бизнес план и също така в социален план. И неминуемо това се отразява и в тяхната обществена дейност. Така че не мога да кажа дата, мога само да кажа, че съм присъствала на многобройните им инициативи. Затова тази вечер съм тук, за да подкрепя поредното успешно събитие. Наистина българския бизнес започва все по-активно да подкрепя различни благотворителни каузи. А вие самата обичате ли да се включвате в подобни събития? Това е част от житейският смисъл на нашето съществуване и също така и на нашия бизнес. Така че така е, това е част от нашето възпитание, от нашата култура. И смятам, че това е една потребност и също така един обществен дълг на всички нас. Много ви благодаря, пожелавам ви една приятна вечер в компанията на дамите от Lions Club. И аз ви благодаря и весели празници на всички зрители. Много благодаря, хубава вечер. Тази вечер на 10 годишната на Lions Club Витоша има много специални гости. При мен е господин Слобан, който е координатор. За провизорната зона България. Как оценявате жените от Lions Club Витоша? Добре ли се справят с всички събития, които организират? Секогаш. И секогаш хубаво да се биде тук в София. Специално да си гостен на Lions Club от Витоша. Едноставно много и да уживаш. Тази вечер сте си избрали една много специална кауза. Ще участвате ли в благотворителния аукцион? Харесахте ли си вече нещо? То е традиционално, скоро на всеки бал па и новой. Значи Lions-ите се Lions Club International, каде што и Lions Club Витоша е член, нормално е како клуб. Секогаш се спремни да донират. Нашето мото е We Serve, или ние служиме. И секогаш сме онаму каде што е потребна помощ, на оние што имаат помалку среќа од нас да помогнеме. Много ви благодаря, хубава вечер на събитието. Благодарам и на вас. 10 години за дамите от Lions Club. Говоря си с Виктория Кесаровска. От кога участвате в инициативите на клуба и как точно помагате? Участвам от поне 5-6 години. Може и повече да са, не си спомням. Участвам с благотворителни ваучери от нашата спа верига. Карти абонаментни, масажи. Понякога се разиграват на търг, понякога участваме в томболата. Ние разгледахме тази вечер също участвате. Какво могат да си купят хората от Victoria Spa и да помогнат? Могат да спечелят карта на стойност 500 лева, тайландски масаж, турска баня или карта за ползване на басейн, сауна и парна баня за един месец. Чудесно! Според вас българския бизнес вече по-отворен ли е към благотворителност? Абсолютно, да. Добре, много ви благодаря. Хубава вечер на събитието. И аз. Thank you.
Витоша става на 10 години. Знаете прекрасно и без аз да ви казвам, за нивото на развитие на едно общество може да се съди по отношението му към слабите, към възрастните, към хората в неравностойно положение. Мото, което изповядват и на което се посвещават вече 10 години нашите домакини от Лайонска от София Витоша. Пословичната доброта и съпричастност на българина не е мит. Успешните инициативи, проведени в България, както и постигнатото от самите членове на Lions Club София Витоша през всичките тези години, доказва точно обратното. Доказва, че българина има добро сърце и не е безразличен към слабите, към хората, които имат нужда от подкрепа. Тези масово реализирани кампании за тези 10 години са една мощна подкрепа на българската социална система и на държавата, разбира се, като цяло. Да се справи с проблемите на обществото ни. Всички знаем, че тези проблеми никак не са малки. Lions Club София Витоша стана на 10 години. И постигнатото е благодарение изцяло и единствено на неговите членове, на техните големи и добри сърца. За 10 години усилена работа Lions Club София Витоша успя да помогне на много хора да реализира различни каузи в различни направления и да събере над 1 милион лева. 1 милион лева! Аз предлагам отново с вашите аплодисменти да поканим да се изправят пред всички нас, който където се намира на своето място. Всички членове на Lions Club София Витоша, моля за по-силно осветление, да ги аплодираме. Това са нашите прекрасни домакини, това са хората, които ни поканиха. Искам да ви уверя, че близо 2 месеца готвим това нещо. Допреди малко те разнасяха кашони с бисквити и с всичко останало. Да ви пожелая все така да не губите ентусиазъм, колкото да бъде трудно. Да знаете, че Бог обича смелите и онези, които Него обичат. Винаги ще се намерят поспешници, на които Бог е благословил, приумножил тяхните материални блага, които да бъдат съпричастни към болката и страданието на най-малките и неправданите в нашето общество. Естествено, всички ние в един или друг момент в нашето житейско битие имаме трудни моменти и именно в тези трудни моменти се сещаме за твърдата опора, която е нашата вяра. Именно тази вяра, която е съхранила целокупния български народ, ни е запазила и ни е направила такива, каквито сме. Именно горди, пазейки нашите традиции, помнейки нашата история, съхранявайки онези най-съкровенни и истински традиции и обичаи, които, за съжаление, модернистичното общество отрича, отхвърля. А именно това са нашите традиции. Нека да ги съхраним, да ги пазим. А на вас искам да пожелая благословени и доброплодни успехи. И нека Бог да заспори вашите дела, защото знаем, че ръка, която дава, тя не оскъдява. Благодаря ви, хубава и благословена вечер. Благодарим митрополит Антоний. Yeah.
започваме с 2000 лева. Христо Стоичков все пак. Легендарният номер 8. Кой ще даде старт? Чакам. Започваме с дигане на ръка. Къде? Екип на Христо Стоичков. Да, ето там видях дигната ръка. Така ли е? Дигнете ли ръката или не? А, не, дигнете за сервитьора, извинявайте. Добре. Тъкмо щях да извикам, че имаме вече клиент. Никой няма да дигне ръка. Златата успеха. Номер 11. Номер 11 тук, номер 11. 2000 лева първи път. 2000 лева втори път. 2100. Номер 9. 2100 първи път, уважаеми дами и господа. 2100, втори път, номер 9. Номер 11, 2200 ще има ли? Номер 11, 2200, номер 11. 2300 от вас. 2300, 2300, номер 2. 2300, номер 2. Веднага се включи номер 2. 2300, първи път. 2300, втори път. Ще има ли 2400? 2400, номер 9. 2400, номер 9, първи път. 2400, втори. 11 номер ще има ли 2500? Да или не? Дигате ли? Благодаря ти, моето момиче, 2500 номер 11. 2500 тук. 2500. Тук имаме 2500. Тук се отказвам. 2600 ще има ли тук? 2600 номер 2. Благодаря ви. 2600 е тук. 2600 първи път. 2600 втори път. Ако никой не дигне, ще отиде при номер 9. Момент! Нов участник номер 1. 2600. 2700. 2700 номер 1. 2700 първи път. 2700 втори път. 2700, номер 1, 2700, последен продадено. Браво! Следваща позиция. А, дали е така, кецове и вечера за двама с Васил Найденов. Няма 6-5. Кецовете са на Васко Кеца. От турнето на Васил Найденов, сала Пугачова в Русия. Вечерата е с дегустационно меню, предоставено от шеф Димитър Дамянов, комбинирано с вина, селектирани от сомелиер Йордан Кирилчев в ресторант Есте. Ето ги кецовете в пълния им блясък. 1000 лева е първоначалната цена. Вечерата ще е доста сериозна. Аз стигам ръка. Момент, тук имаме, ето, номер 11 тук. 1000 лева първи път. 1100. 1100, Гери Дончева. А, така. Гери се включва с 1100. Номер 11, 1200 ще има ли? Ще има ли 1200? 1200 ще има ли? Да, 1200, номер 11. 1200. 1200 първи път. 1200 втори път. Сетнахме добре. Сега вече всичко се вижда, да. Ще има ли 1300? Ако обичате ли отиваме в номер 11. Маса номер 11. 1200 първи път, 1200 втори път. Моля, не чух? Не чувам. Може да надавате и срещу себе си, ако желаете. Може ли пак? Продадено! Продадено! Честително, маса номер 11. 1000. И колко се продаде? И 200. 1200. Да, ето. Спокойно. Четвърта позиция е Родан Йовчев, спортен екип. Спортната легенда Родан Йовчев има в кариерата си 4 олимпийски медала, 1 сребърен и 3 бронзови. Екипът, който предостави за нас, е с личен автограф и от участието му на Олимпиадата в Рио де Жанейро 2016 година. Първоначалната цена е 1000 лева, сега ще го видите тук. Като картина е. Точно така. Може да си го окачите в офиса. Гарантирам ви около 74 години, че няма нищо да се случи. Освен ако няма нещо катастрофално земетресение. Да. 1000 лева. Само. Кой дава 1000 лева? Кой? Дайте 1000 втора, лева. Втора маса. Да, втора маса 1000 лева. 1000 лева имаме до тук. Кой ще даде 1100? 1000 лева номер 2. 1000 лева първи път. 1000 лева втори път. 1100 номер 9. Да, да виждам 1100. Включва ли се номер 2 с 1200? 1200 номер 2. 1200 първи път, 1200 втори път. Ще дадете ли 1300? 1300 има ли? 1300 номер 9. 1400 номер 2, да или не? Тук се отказва. 1300 имаме тук номер 9. Да. 1300, не? Да не сбъркаме. 1300. Окей, 1300. 1500, дамата да дава срещу себе си. Госпожа Елена Кристиян. 1500. 1500. Оскъдно няма. 1500. Ваша. Ваша е 1500. Продължаваме с спортните екипи. Ивет Лалова, тениска с автограф. С точно тази тениска българската спринтьорка Ивет Лалова се класира за финала на 200 метра на Олимпийските игри.
Сега ще я видите. Първоначалната цена, разбира се, 1000 лева. Добре, вижда се. Добре. Чакаме да видим дали някой ще не дава 1000 лева. В любимите цветове, бяло, зелено, червено. Както трябва. Някой ще даде ли 1000 лева? Не може да оставим нещо и да го върнем, нали? Трябва някой просто да го купи. Колко му е? Да сванем надолу ли? Не искат? Отзад. Мислиш ли? Номер 2. 1000 лева номер 2. Господин Кънчев, проваляте. 1000 лева номер 2 първи път. 1000 лева втори път. 1100 номер 19. 1100 номер 19. 1200 номер 2. Тук е 1200. Ще има ли 1300 при вас? 1300 номер 19. 1300 там. 1400 номер 2. 1500, да или не? 1400 тук номер 2. 1400 номер 2 втори път. 1400 трети последен, ваше номер 2. Чувствително.